Вие сте с предаването в развитие. Както знаете, компанията Nvidia се превърна в големия хит на пазара на акции за последната година и половина. Как обаче една компания, която започна като производител на софтуер за видеоигри, се превърна в технологичен гигант, водещ успеха на великолепната седморка? Този въпрос обсъдихме с Климент Робев, организатор финансова грамотност в Elana Trading. Nvidia регистрира невероятен скок на цената си на акциите си през последната година и половина. Как компания, която започна като разработчик на софтуер за компютърни игри, стигна до тук? Поради ненаситното търсене на нейните продукти. Действително тя беше пионер в разработването на чипове за компютърни игри, първоначално за видеоигри. В последствие обаче този сегмент прерасна и той вече така обхваща сектори, свързани с здравеопазване, с автомобилостроене, също така и с роботика и изкуствен интелект най-вече. Преди да преминем към бизнеса на компанията, бих искал да посоча няколко много любопитни неща от гледна точка на търговията с акциите на дружеството. Спокойно може да определим като борсов феномен. Това е компания, която вече достигна, макар и за кратко, второ място по пазарна капитализация сред щатските компании, изпреварвайки Apple и надвишавайки пазарната си капитализация до над 3 трилиона долара. Само за 3 седмици, забележете, пазарната капитализация се увеличи с 700 милиарда долара. Това е сума, която е напълно достатъчна по текущи пазарни оценки да послужи за закупуването на три компании в комплект, а именно Disney, Макдоналдс и Кока-Кола. Така че мащабите наистина са изумителни. Друг любопитен момент, свързан с борсовото представяне на компанията, е, че тя вече съставлява около 6% от теглото на S&P 500. Като само Apple и Microsoft и Nvidia формират една пета от теглото на S&P 500 и една четвърт от теглото на Nasdaq. Изумителни факти. Не случайно има дори така една приказка с хумористичен оттенък на пазарите, че вече инвеститорите слушат в по-голяма степен изпълнителният директор на Nvidia, отколкото председателя на Федералния резерв, Джером Пауъл. Разбира се, аз не съм напълно съгласен с това, но действително тежестта вече е съществена. По отношение на бизнеса, търсенето към нейните продукти е неспирно. То се увеличава непрекъснато. Това, разбира се, се отразява и в финансовия отчет на компанията, като само за една година, т.е. от първо тримесечие на 2023 до първо тримесечие на 2024 година, компанията повиши приходите си с 260%, изумителен показател. Има, разбира се, и някои моменти, които трябва да се имат в предвид, що касае бъдещето на компанията. Те са свързани с следните сигнали. От една страна, хедж фондовете намаляват своите експозиции. И това е важно да се спомене, защото към първото тримесечие на настоящата година вече 207 хедж фонда заемат дълги позиции, а 306 къси. Тоест, умните пари започват да разсъждават в посока на това, че цената е достигнала едни размери, които са удачни, за да се пребере реализираната печалба. В тази посока може да се разсъждава и какво прави менеджмента. Преди няколко месеца станахме свидетели на една сделка от порядъка на 180 милиона долара от страна на един от директорите, който съответно продаде акции на тази стойност и прибра тази сума в своя най-вероятно банков портфел. Нещо любопитно, изпълнителният директор на Nvidia също планира продажба на акции. За сега това не е официално, но се говори за така сделка на стойност около 700 милиона долара. Така че това са сигнали, които дават индикация да считаме, че представянето на компанията, както всяко друго нещо в света на финансите, би следвало да бъде циклично и то няма как да бъде само единствено в посока нагоре.
а по-скоро да следва своя нормален и логичен цикъл. Относно този въпрос, още миналото лято видяхме някакви невероятни скокове на Nvidia и тогава много инвеститори може би се притесниха малко да инвестират там, защото си казаха такъв невероятен скок, рано или късно ще има таван, не е сега момента, а скоковете продължават отново и отново, нещо невиждано. Имаше едно проучване, което показва, че ако човек е вложил $1000 в Nvidia през 1999, когато излиза на пазара, сега ще има 4 милиона долара. Тоест, смятате ли, че компания, която винаги очакваш да удари тавана, но тя се го надминава, сега ли е момента да все пак да се рискува с нея или все пак е момента за малко успокоение и да се изчака следващия цикъл? Според мен, един актив, колкото повече повишава своята цена във времето, толкова по-рисков става той за бъдещите си инвеститори. От гледна точка на това, че рано или късно потенциалът за печалба с течение на времето намалява. Да, задължително трябва да се следи фундамента. Но имайте в предвид, че конкуренцията не спи. Компании като Advanced Micro Devices, компании като Meta, като Microsoft, те всячески се опитват да се изкопчат от тази своя зависимост прямо Nvidia. И от тази гледна точка може да очакваме развитие в посока на това да има конкурентни продукти на пазара. Към момента това все още не е на лице, но не е невъзможно. Тоест, рискове се крият и с оглед на високата пазарна оценка към момента, аз със сигурност бих бил предпазлив по отношение на инвестиция към спрямо настоящата цена. Като заговорихме за цена, любопитен момент беше и сплитът, който се реализира. Всеки, който притежаваше една акция към 7 юни, получи 9 нови акции към 10 юни и така вече реално всъщност получава същата експозиция на пазара, но при по-ниска цена на акцията. Това е именно и идеята на сплита. Ако на 7 юни акциите се търгували на $1200, то на 10 юни те вече се търгуваха на $120 за акция. Самият сплит като явление на пазара показва няколко неща. Първо, идеята е да направи така, че акциите да са по-достъпни за индивидуалните инвеститори, за тези, които не разполагат с огромни инвестиционни сметки. От друга страна, сплитът също така показва и психологически ефект в тази посока. Но, нещо, което е важно, той сигнализира доверие от страна на менеджмента на компанията за това, че те очакват акциите да се задържат на тези нива спрямо действието им по отношение на сплита. В исторически план, ако погледнем статистиката, може да заключим, че когато сме наблюдавали подобен сплит на компания с съществени размери по пазарна капитализация, обикновено в идната година тя леко надхвърля възвръщаемостта на пазара. Това, разбира се, по никакъв начин обаче не може да послужи като отправна точка за анализ и за размисъл. По тази тема виждаме, че изкуственият интелект е големия хит сред технологичните компании. Microsoft и Apple и Meta са се насочили много сериозно към това. Можем ли да кажем, че Nvidia сега се изправя пред големите конкуренти, тежката категория, които са решили вече да вземат част от нейния бизнес? Неизбежно е. Според мен е неизбежно, те работят всячески в тази посока. Не случайно изпълнителният директор на Nvidia е един изключително далновиден човек. Имайте предвид, че той заяви следното. Ако ние не инвестираме в малки, към момента рискови компании, които са свързани с изкуствен интелект, Nvidia няма да оцелее дълго. И не случайно те значително повишиха инвестиционните си потоци именно в тази посока, да инвестират в рискови стартиращи компании, които развиват изкуствен интелект. Само за настоящата година те инвестираха в близо 30 подобни дружества. Като това е начин, по който от една страна се борят с конкуренцията, от друга страна да са в течение на изменението на развитието на този иначе толкова бурен процес, свързан с изкуственият интелект.
Ако говорим с изкуственият интелект, нещо друго любопитно, което може да се спомене, е, че може би се намираме в края на първата му фаза, като очакванията за втората фаза са вече свързани с едно много по-широко приложение на изкуственият интелект. Говори се, че той ще намери така приложение основно в управлението на бизнесите на големите компании. Имам предвид управлението на корпоративните финанси на компаниите. Така че това са неща, които могат да имат наистина колосални размери в бъдеще. Предстои да разберем, разбира се. И от тази гледна точка NVIDIA се занимава много сериозно и с чипове. Знаем, че бизнесът с чипове е голям приоритет и за Китай. Можем ли да видим вече там една голяма надпревара, китайските компании, които ще се надпреварат с NVIDIA в този сектор? Според мен тя вече е факт. Всъщност бизнес моделът на NVIDIA за момента е такъв, че той реално упълномощава други компании да произвеждат чиповете, като реално се възползва от маржа на печалбата, който реализира. Китай е държава, която до такава степен вече се е развила, че на нас в общи линии ни е тесен кръгозор да си представим за какво става въпрос. Всичко, което се случва там, според мен ще изненада много инвеститорите в следващите години. Макар че само до преди няколко месеца китайският борсов измерител беше на многогодишни дъна, макар че в последните вече седмици станахме свидетели на възходящо движение. От тази гледна точка Китай е фактор, който не трябва да бъде заобикален и със сигурност може да има конкурентни атаки и оттам. А говорейки за великолепната седморка, през тази година имахме няколко големи спада именно в великолепната седморка. Визирам Tesla и Apple. Можем да кажем, че NVIDIA и Microsoft застават нещо като големите стълбове на това понятие и че всъщност те поддържат стабилността на пазара като цяло. Категорично, аз ви споменах, че реално три компании, Microsoft, Apple и NVIDIA, съставляват около 20% от S&P 500. Само NVIDIA има много съществено значение и принос за ралито на S&P 500, което се реализира тази година. При Tesla там проблемът, според мен, би могъл да дойде от следното. Илон Мъск спомена, че негова основна задача е да се конкурира с китайските производители на електрически автомобили, които настъпват все по-здраво на пазара, и то вече не само в Китай, ами и в Европа. И той би искал да се конкурира ценово спрямо тях. Нещо, което аз отчитам като потенциален проблем за компанията, защото Tesla е такава компания, която по-скоро, според мен, поне влиза в луксозния сегмент. Клиентите на Tesla купуват тези автомобили и заради чувството, че караш Тесла, и заради имиджа, който това ти дава. Не съм убеден, че ако той тръгне да се съревновава с китайските производители на електрически автомобили по отношение на цената, и ако смъкне цените, това ще доведе до много съществен бум на неговите, на продажбите на Тесла, оттам насетне, разбира се, и на рентабилността на компанията. Даже по-скоро считам, че може да се получи обратно. Предстои да разберем, но Tesla е компания, която в момента изостава спрямо останалите големи от голямата седмица. Добре, и финалният ми въпрос е следния. NVIDIA отчете този ръст абсолютно феноменално, никой не го очакваше. Все пак Microsoft и Meta, вероятно и Apple, разбира се, остават компаниите с по-голям ресурс и по-големи възможности за влияние. Можем ли да кажем, че в момента NVIDIA е достигнала такъв мащаб, че дори като ресурс вече е конкурентно способна на Microsoft и Apple и Meta, които са известни като основните двигатели на пазара? Зависи от каква гледна точка погледнем въпроса. Споменатите от вас компании са зависими от NVIDIA. Техният бизнес е такъв, че те трябва да използват продуктите на NVIDIA, за да функционират и да са в крак с промените на технологията и на изкуствения интелект.
От гледна точка, разбира се, обаче на бизнес моделите и на фазата, в която се намират съответните компании, може да открои много съществени разлики. Мета, безспорно, е компания с далеч по-широка приложимост и социално значение за движението на гласите на хората по света, докато Apple стои много здраво и непрекъснато изнася на пазара все по-интересни и привлекателни продукти на своите крайни потребители. В случая разликата е, че и при Apple, и при Meta крайните потребители са физическите лица, докато при Nvidia говорим по-скоро за модел, който е B2B и оттам насетне крайният потребител е другите компании, които използват техните продукти. Така че този въпрос наистина зависи от гледна точка. Ако говорим за влияние на пазара, споменахме, да, Nvidia категорично вече е в топ 3 в този показател. Говорим обаче по отношение на влияние на нагласите на населението и въобще на потребителите, а по-скоро те няма как да бъдат в тази класация.